Зимата пускате отоплителната система и циркулационната помпа започва да шуми. Причината обаче не е в циркулационната помпа, а в отоплителната система. Най-често шумът идва от въздух. При пускане на отоплението в инсталацията се създават въздушни джобове и когато циркулационната помпа започне да върти, превърта и тях и се получава бучение. Втората причина е филтърът. В инсталацията се отлагат стружки или ражда и това задръства филтъра в даден момент, което пречи на работата на циркулационната помпа. Тя започва да бучи и да вибрира. Третата причина е грешен режим, зададен на помпата. Много хора задават максималния режим на работа на циркулационната помпа, оттам скоростта й се увеличава и тя започва да шуми, да вибрира по тръбите и това нещо създава дискомфорт в дома. Четвъртата причина е неправилно обеззвучени радиатори. Това също е много срещан проблем. Радиаторите, когато не са добре обеззвучени, въздуха в един момент попада в циркулационната помпа, тя започва да свисти и да вибрира по същия начин, както при останалите три причини. Решението е лесно. В 90% от случаите при обеззвучаване, при правилен режим на работа на циркулационната помпа, при почистване на филтъра, проблемите се решават. Ако не успеете да решите проблема при всички варианти, които показах, ние имаме и още едно решение. Това е нова циркулационна помпа, която може да закупите от нас.